Реших да подготвя една игра за децата, да не е нещо, което ще направим и ще изхвърлим. И трябва да подготвя 1800 къщички за 90 деца. Тук различни изрезки, които ще ползвам. И измислих и за играта идеалната кутийка. Това са едни кутийки от дискове. Една приятелка ми ги даде да ги използвам. И идеално реших, че ще стане за кутийка за съхранение на самата игра. Така че всичко се преизползва. Дисковете ще ги ползваме. Кутийките ще влязат в употреба. Махаме тази част. Тези неща ще ги пасираме. Хартия ще направим каша. Но ето тия кутийки ще станат идеална обложка.